Идеите, които променят живот и правят света по-смислен. Здравейте! Първо искам да благодаря на организаторите, че са сетили за мене. Много хубава организация. Форум Ключ. Ключа към успеха. Здравейте! Аз съм Марио. Студент съм на 20 години в Софийския университет. И съм създател на сайта Българска история. В следващите 14 минути и 50 секунди ще се опитам да ви държа будни, което по принцип е трудна задача, когато се говори за история. Моята тема днес е как да станеш креативен. Мечта по мечта сътворяват големите мечти. И тогава идва онова, това ако работи. Предстои ни едно пътешествие, така че бързам да отида към него, за да не пресрочим време, пък да го изживеме пълноценно. Това катастрофално явление, което е навсякъде около нас, се казва Байван. Когато готвях тази презентация, си казах, че вие ще решите, че сме големи сухари. Значи не сме големи сухари. Всеки трябва да прави нещо. Всеки трябва да прави в това, което е най-добър. Всеки трябва да вярва в нещо. Както каза Башак, той го каза по изключителен начин. Всеки трябва да прави това просто, в което вярва. Ще има и хора, които ще ни спират. Ще казват, ти няма никога. Не е важно дали ще им отговорим дневно лъжеш или ще замълчим. Според мен важното е просто да продължим напред. В България има качествени хора. Както споменах и по-рано, дълго време вярвах, че няма смисъл да се седи тук. Мислех си, че всички свестни млади хора, които имат идеи, които имат желание, които са активни, или са се отказали, или са се изнесли. Това не е така. А когато Байван застане срещу нас и почне да ни сочи с пръст и каза, това можете да го направите така, ама ние знаем много добре през какво сме минали, нали? И като го чуваме, ето нещо, което мога му кажем е, беше направил ти. Зарежи!